Здрасти всички от Мелник. Сега съм на юг в България, много малък град и просто ми харесва много, защото има планина, пирамиди, които са много интересни, но пристигнах преди 2-3 часа, затова нямам възможност да разгледам всичко, но утре ще направим разходка с родителите ми тук в Мелник и да, тук има много хубаво вино, трябва да пие вино, бяло вино или червено вино. Тук на юг хората направят много, да, така, да, особено да, Сандански. Бях на автогара в Сандански, винаги, да, хората много топна тук на юг. И трябва да казвам, че София е същото. Хората са много добри, много обичат чужденци и говориме всеки ден на български, е полезно и не, аз просто съм много щастлив тук в България и ще върнем в лятото, за да разгледам различни нещи, как Варна или различни градове, не знам, като Варна или Русе на север, или Стара Загора, Ямбол, не знам. Има много интересни места тук в България и храната тук е невероятна вкусната. Баща ми много обича боб тук и акне и пилешка супа и шопска салата, да. И много ви благодаря за всичко. Хайде, чао! Хайде!